Наши мистерии за Brawl Stars. Очите на Спайк можем да видим, че са дупки от куршуми. На Пайпър ли, на Колт ли, ама са дупки от куршуми. Както видите на Манди, можете да видите, че Пайпър иска да я убие. Ще ви го повторя. Ето сега можете да видите. За Бери е човек, защото се вижда човешка ръка и се смята, че е облечен като еднорог, за да може да разследва на Манди магазина за бомбони. Знаете ли, че Брок крие в четвъртата си ракета термос? Мислите си, че сте вършили, ето този скин е най-редкия. Грешите.